Сега ще ви покажа как се прави ръчно въвеждане на данни или на английски Manual Entry. Започнали сме 6:30 сутринта, но преди това трябва да декорираме кое време свършихме всъщност вчера. А то беше 2:15 на обяд. Така че потвърждаваме. Тук се връщаме на друга работа, защото потвърждаваме другата работа вчера. Така. Тук свършваме. Свършихме в 2:15. Аз сме изкарали картата в 2:01. Потвърждаваме. И сега заявяваме до кога сме били на почивка. На почивка до днес 6:30. До тогава сме почивали. Свършили сме работа. Почваме почивка, свършваме почивка. И откакто сме почнали работа в 6:30 днес, правим го на друга работа пак. До 6:43 сме били на друга работа. Потвърждаваме. Запазват данните и сме готови да караме.